Те също така връчват и тяхната специална награда за журналистика на екологична тема. Опазването на водата и природата е приоритет в дейността на РОКА. За нашето добро настроение, както вече споменах, ще се грижат Янко Константинов и Михаил Михайлов. Ще ги чуем отново след малко. Част от виното, което ще опитате и тази вечер, ни е дарено любезно от посланика на Аржентина господин Алберто Труева. Благодарим много за това. Спасиме Центъра по латиноамериканистика, тъй като то е нещо много ценно за научните изследвания и въобще за опознаването на този интересен континент. Светове и цветове. Решенията са взети от 5 членно жури в състав Кадринка Кадринова, председател на правителния съвет на Сдружението на испаноговорящите журналисти. Quiero expresar, como hice el año pasado, también nuestro reconocimiento a la asociación. Por eso, una vez más, nuestros mejores deseos para la asociación, para todos ustedes. Y bueno, y aprovecho la oportunidad entonces también para desearles a todos unas muy buenas y muy felices fiestas que se avecinan de Navidad y Año Nuevo, y como siempre, la reiterarles al mismo tiempo la plena disponibilidad de nuestra embajada para seguir trabajando y colaborando en distintas actividades. Y nuevamente nuestras felicitaciones a los premiados y nominados. Muchas gracias. Писатели, художници, изкрители, в момента не бих могла да ги изгубя. Сам само искам да спомена какво ми каза преди няколко години един близък по-възрастен приятел. Ти не си била в Толедо и не те е срам. У нас е стана и Толедо, но ти не сме вързала. И тази чест, тази награда, искам така да по някакъв мой много личен начин да осветя на един човек, когото съм научила преди години и знам, че това е Испания. Хулио Валенсия. Dedicado a una persona, gracias a la cual he aprendido qué es España, Julio Valencia. Y благодаря на Испания, на испаноязичния свят, че Испания е толкова фасонанте, че ни е дарил с толкова преживявания и с възможността да разберем, че можем да бъдем добри, artistici e da obiettivi nasce il sviato di Corriere. Buon averlo, ho brindato la possibilità. Благодаримо много на вас. Сега продължаваме напред. Е наградата, защото в неговите интервюта винаги сме усещали една голяма точност, много емоция и много музика. Затова по традиция Институт Сервантес връчва освен наградата и една книга. Да, наградата на сдружението на испаноговорящите журналисти.
и връчваме книгата Twist на баския автор Аркай Цкано. Едно музикално заглавие. Книгата ще види какво става дума, той ще ни прочете. Надявам се да ти хареса. Поздравления! Това, което ни свързва, е много любов и вяра в мисията, която изпълняваме, усещане за смисъл в това, което правим. Да се събираме, да сме заедно, да чувстваме, да се опознаваме и всичко, което научаваме от света, да го връщаме, за да го правим в света по-добро и по-хубаво място. Така че искрено благодаря за всичко, което правим заедно и аз не се радвам безкрайно много. Buenas tardes, todo bien. Simplemente agradecer la invitación de la Asociación de Periodistas Hispanohablantes. Agradecer a Roca que nos ofrezca esta sala para които ни предоставят тази зала за тържеството. И enhorabuena por parte de la embajada y del equipo de Instituto Cervantes que colaboramos en la actividad cultural. И нашите най-добри пожелания от страна от името на посолството и на Института Cervantes, с който тясно сътрудничим. A todos los periodistas que hacen una difusión de la cultura española. Най-добри пожелания за успех на всички журналисти, които се занимават с на испаназичната култура в България. На литературни теми, на философски теми. Incluso demostrando las grandes virtudes de la cocina española. Имаме трима номинирани. Владислава Тричкова от Нова телевизия. Жанат Дорал, Българска национална телевизия. И Радослава Домочиева от BTV. Наградата се връчва от заместник посланника на Кралство Испания в България, господин Енрике Криадо. Моля, заповядайте тук при нас. Този път имаме Джанан Дорал, дали е тук при нас. Джанан Дорал от националната телевизия, очакваме тук. Добре, ще ви връчим допълнително наградата. Кои са победителите? Победителите са този път двама. Владислава Тричкова и Радослава Домочиева ще получат наградите. Buenas noches, buenas tardes. Es para mí un honor venir aquí por tercera ocasión, invitado por la Asociación de Periodistas Búlgaros Hispanohablantes. Con la amabilidad de la empresa española Roca, que nos acoge una vez más. Para mí es un honor también reconocer el trabajo de profesionales que hacen su esfuerzo por unir la cultura española y la cultura de Bulgaria. También en un año 2017 que se ha puesto famoso desgraciadamente por palabras como fake news y alt facts. Es el momento de reconocer el trabajo de profesionales que cumplen con su deber de manera objetiva. Por lo tanto, enhorabuena a todos los premiados y sigan haciendo este esfuerzo que nosotros les reconocemos. Muchas gracias. Благодаря ви, колеги, че оценихте нашата работа. Професор Лиева, която ми беше лицензент на дипломната работа преди 20 години, но ме е забравила и ще се надявам, че пак ще се видим. Искам и аз да ви благодаря, че сте оценили работата ми като човек, който работи в телевизия с
надявам да съм успяла да разкажа с картина и покажа всъщност колко трудна ситуация е Испания в момента. Ситуацията е трудна не само за испанците, не само за Европейския съюз и за България, защото там живеят много българи. И también pienso que tengo que decir algo en español porque la mayoría de vosotros me vais a entender. Gracias, para mí esto es un momento muy emocional. Estoy segura que usted sabe que estamos en que España está en un momento muy difícil, no solo para los españoles, no solo para la Unión Europea, para los búlgaros también, porque ahí viven muchos búlgaros. Gracias. Estamos tramitando más secciones bilingües. Еми, просто, че не очаквах нали, да получа такава награда и че просто искам да благодаря на Сдружението на испаноговорящите журналисти в България и на другите колеги, които, както мен, нали, по някакъв начин се занимават с български и испански. И това е. Само да ви обясним, че в тези пликове получавате освен грамотата за номинация или победител, също така и прекрасни книги, които някои от тях са двоязични, други са на испански, така че ще бъдат приятни изненади. Сега, награда в категория радио, награда Светлана Плашокова за кореспонденция от и за испаноязичния свят. Имаме една номинация, съответно един победител. Марияна Корчакова, радио Дарик, за нейното интервю с Елейда Гевара. Ще помоля наградата да връчи консула на Република Куба, Нюрка Дела О. Entrevistar a Leida Guevara y por la discusión que hacen en general de la lengua española, de la realidad nuestra. Y por eso, bueno, hemos hecho también, además de lo que ha recibido como premio, unos discos sobre la vida, es decir, una entrevista a nuestro comandante jefe Fidel Castro, que recientemente se conmemoró un año de su fallecimiento. Y bueno, con esto queremos agradecer en general por la difusión de la lengua española, desearles a la premiada y a todos una feliz Navidad y un feliz año. Tengo un grado de Tari Radio. Recibo este premio como un premio a la emisora para la cual trabajo, Tari Radio. Estoy en un medio de sacerdote también. Un medio digno y me alegro por poder trabajar ahí. Una vez, muchas gracias de todo corazón. За професионална и гражданска етика. В категорията печатни интернет медии имаме две номинации. Първата е на екип Асен Йорданов, Атанас Чебанов, Димитър Стоянов от Биво и Калин Първанов от Аспекто за съвместното разследване на двете медии за нередности в ползването на общинско жилище от Мария Габриел, бивши евродепутат, настоящ еврокомисар. Моля от екипа на Аспекто от Биво да бъдат тук при нас. Диляна Гайтанджиева, журналист на Свободна практика, за нейното разследване във връзка с доставки на българско оръжие чрез международен канал за джихадистите в Сирия. Колежката е била уволнена от вестник Труд, дами и господа, след серия публикации във вестника по тази тема. Наградата ще връчи Снежана Тодорова, председател на управителния съвет на Съюза на българските журналисти. Очакваме Диляна Гайтанджиева при нас, очакваме и колегите ни от Било и Аспекто също тук. А наградата отива при Асен Йорданов, Атанас Чубанов, Димитър Стоянов и Калин Първанов. Добър вечер, уважаеми гости.
non considerando un cittadino di Udine, l'Associazione per gli spagnolo-coreaschi giornalisti di Sibiru di nuovo per questo gruppo di popolo. L'Associazione per gli spagnolo-coreaschi vuole riunirnos con questo motivo tan hermoso. Aș scambirna e sărtecim de vipuzdrăvie за това, че наградите, които тя връчва, са много достойни. И се отличава a la asociación por los premios que concede, que son muy dignos. Utilizaban много сериозни имена в професията. Distingue a personas que son que realmente destacan en la profesión. За много достойни и силни, как да кажем, попълнения в новите теми, ако мога така да се изразя, свързани с разследваща журналистика. Muy importantes en nuestra labor, que son de periodismo de investigación en este caso. И за това най-сърдечно благодаря на вас, уважаеми колеги, за наградата, напълно достойна и заслужена. И възвечавате мета, че няма разследваща журналистика у нас, има и вашето трабахо, ще конфирман наистина показва, си екзистен ен Булгария периодиста за инвестигацион. Че може. Поздравявам всички други отличени колеги с това, което получихте с високо признание на колегията. Por los premios recibidos. И се надявам, че ще има всички хубаво празнично настроение, защото нашата церемония е на връх Коледа и Нова година. Unas fiestas muy felices de Navidad y Año Nuevo. Пожелавам нови творчески победи. Nuevos éxitos, nuevas victorias profesionales. Тези, които ме познават, знаят, че аз тази вечер ще си наруша един от принципите, а именно да не получавам журналистически награди, освен ако тези награди не са свързани, примерно, с това курикулов за журналисти. Но така или иначе аз направих това изключение за себе си поради няколко причини, които ще споделя с вас. На първо място от уважение към вашата асоциация и президента на асоциацията Кадринка Кадринова, мога с чиста съвест да кажа, че по-чист, дори по-чист до наивност конкурс от вашия, аз не познавам, макар че самия аз съм в журито на някакъв такива конкурс. Има нещо доста и по-доста във вашата наивна чистота, с която организирате този конкурс. Без съобразяване с различни интереси, били те политически, геополитически или корпоративни. Втората причина е колегиална. Дължа колегиална благодарност на колегите от Биво за съвместната работа по този случай и за доказване на истината в разследването. Ако бяха наградени само те, нямаше да е честно спрямо моите усилия, както и обратното, ако бях награден само аз, нямаше да е честно спрямо техните усилия. Изданието, в което работя, списание Аспекто, е твърдо различно и като съдържание, и като позиции от медията, в която работи Димитър от Биво. Но от всичко това не попречи на нашия тандем да работи заедно, в случая дори се изненадаха и вещи познавачи на тънката от българска медийна среда. Смятам, че дадохме добър пример за това как трябва да работят журналисти без значение от техните идейни пристрастия, лични амбиции, професионална ревност и така нататък. И третата причина, тук беше спомената преди малко, сега е много модерно да се води борба с фалшивите новини. За тази борба има бюджети, има европрограми, има еврокомисари дори. Но никой нищо не казва за скритите новини. Тези новини или разкрития, за които всички, дори големите медии, се правят, че не съществуват. Не ги виждат, не ги чуват, не ги цитират, не ги споменават, поради някакви съображения или съобразявания. Вашата асоциация е сред малкото изключение, поради което с огромно уважение приемам тази награда. И в заключение искам да отдам дължимото и моето уважение към материала, който сте класирали на второ място. Разследването на Диляна Гайтанджиева за трафика на оръжия. Разследването на Диляна Гайтанджиева за трафика на оръжия от цивилизована Европа с логистиката на приятелския Азербайджан, за да попаднете в ръцете на терористи. За съжаление, този материал също попада в медийната тишина, за която говорих. Категория радио, дами и господа, награда Самуил Франсес за професионална и гражданска етика, единствен номиниран
Таня Величкова, Българско национално радио, за нейното интервю с испанския писател Мартин Касариего, както и за активната и журналистическа позиция по проблема около опита за закриване на Радио България. Моля Таня Величкова да дойде при нас, а наградата ще връчи господин Захари Кушев, почетен консул на Еквадор в България. Здравейте всички! За мен е истинска чест да връчате награда тази вечер. Този обществен интерес. Това, което направихте за Радио България, показва, че вашия глас не просто се чува на високо, но и предизвиква действия. Така че ние продължаваме, имам предвид и синдикатите, и всички колеги в Националното радио, които подкрепиха и продължават да държат на Радио България. Разчитаме на вашата помощ. Проблемът просто беше забравен, по него нищо не се е случило съществено и истинските усилията първо предстоят. Благодаря ви много. Дами и господа, време за наградата Самуел Франсе за професионална и гражданска етика, категория телевизия. Живка Попатанасова, Bloomberg TV за серия предавания, посветени на теми от Испания и от Латинска Америка. Очакването при нас, ето я. Илия Вълков, предавания по BIT за серия предавания, посветени на теми от Испания и от Латинска Америка. Очакваме Илия Вълков същото при нас, заповядайте. Наградата ще връчи посланника на Боливарска република Венесуела, нейно превъзходителство, госпожа Ориета Капони, а победител е Живка Попатанасова. Quiero agradecer una vez más a la Asociación de Periodistas Hispanohablantes en Bulgaria. Искам да благодаря още веднъж на Сдружението на испаноговорящите журналисти в България. И специалмente a su presidenta, Катринка Катсон. И особено на неговия председател. Que además de ser una muy buena periodista, una gran amiga de Venezuela. Е много добра журналистка и голяма приятелка на Венесуела. Y estoy muy contenta de entregar un premio a una periodista joven y parte de los periodistas que son periodistas con ética, periodistas que difunden la verdad. Радвам се, че връчвам наградата на журналист на човек и човек с етични позиции. Sobre todo en este momento donde tanto se habla de la manipulación y los fake news, yo creo que es algo muy valiente de parte de los periodistas defender la verdad. Особено в този момент, когато толкова се говори за фалшиви новини и премълчани новини, и още по-ценна е борбата на журналистите в тази област. Felicidades, честито, a la premiada, a todos честито на всички наградени и номинирани. И Feliz Navidad и el año 2018 nos traiga mucha paz. Благодаря на Спасо, благодаря.